Тръгвай. Добре, прибирай, Рах, червено е. Осем ли сте? Да, осем. Значи не мога да бъдем ли това? Давай, потъчев, потъчев. Добре, дай, Рафи, Рафи! Добре! Атакуй топка, Божо! Божо, аре, Божо! Добре, Стене! Удар! Ево, стреляй, бе! Добре, стреляйте, бе! Кава, силно! Силно! Емо, стреляй към вратата! Гейте за топката! Идвай, Емо! Дай, Начев! Дай, Начев! Кедо, гърбути, кедо! Пас! Пас! Добре, Рафи, от другата страна! Ма по-силно, Рафи! Боро! Кава, отивай! Днеска ще ме мъчиш пак! Баров, кажи му, че тъчиш, що не играй, де! Селяне, Селяне, дясно, дясно, дясно! Боре, не вратара, не вратара! Не вратара, Боре! Селяне, не си там, бе! Добре, Калвяне, обърни се! Сам! Калвяне, излита е силно, ако трябва да е гони! Добре, пак! Айде! Айде, Боре! Дай кава! Тръгвай сте, Рафи! И не ми се обиснаеха с някой... Дай, Калвяне! Бъркай, Калвяне! Калвяне, айде! Айде, момче! Атакуй топката, Боре! Любчо, никво води ни каза! Добре, мо! Ма никво! Удар! Удар! Браво! Любчо! Никво води ни! Емо! Готови си позицията, дай! Ники, дедо, влез си за човек, гледай си човека, не ми гледай топка, бе! Калвяне, раздвижи се! Дедо, вътре влез, дедо! Селяне, гърба! Селяне! Добре, Рафи, ти не взимай! Пас, Рафи, от другата страна! Добре, сам си Божо! Селяне! Пас потъча! Оттъча, напред му дай! Бошка, оце! Калвяне, силно! Боре! Абе, Любчо! Абе, Любчо! Еми се, Емо! Що бързаш? Кой ми е? Ами то не е подаваш по тъч? Какво е страх за това? Бошка, дай му не играй! Селяне, гърба ти, бе! Селяне! Гърба ти, бе, момче! А така, ето я! Тръгвай с нея! Кой ще гони са? Кой? Добре, дай! Дай наляво, наляво! Пас от другата страна! Пас от другата страна, силно! Добре! Пас! Добре, вратар, кой ни е? Кава, отивай, кава, отивай! Не ми гледай! Дедо! Засада! Добре, Рафи, добре, хубаво двойно, прибирай! Тони, гледай там за сайта, ако искате, че няма кой. Те са очевидни. Само очевидните сменят. А, очевидни. Дай, Бано, прибирай! Тива тънки деца по един метър, няма да ги сменят. Тогава напред, напред! Това е в страни! Сердар, защо ме набутваш? При скалата ли искаш да мини? Как? Потъчи, бе, момче! Ай, потъчи, играйте, бе! Те да изпълня! Селяне, идвай тук! Селяне, айде да тук не ми гледай като отровена! Идвай тук! Идвай тук, бе! Начев, по-назад! Боре! Добре, спирай там! Тук е, момче! Тук е, ей! Тук е, ла! Сердар, по-напред! Любчо, по-напред! Боре! Бърдей, бе, движи се, бе! Браво! Ремо! Той е прав и гледа топка! Добре, Бошка! Селяне, гърба ти! Съркан, ставай! Селяне, гърба ти! Пас, Банов, стига се мъчи сам! Добре, Божо! Отивай! Пак! Боре, прибирай! Селяне, прибирай навътре! Навътре, Стели! Вратар!
Добре, добре, ани ме Любчо! Любчо, погледни ме, защо я бараш? Любчо, а погледни ме, бе! Е, защо я бараш? Защо да я фаниш? Ти на мача ли? Ами, добре, ти като я бариш, той после може да я фаниш? А? Еми, що я бараш? Мазия, Божо, аре, мисли малко е! Ало ти стиха ти я бариш въгло! Пробвай! Добре! Срещай! Топка в глава! Рафи, с пас! Стига се мъчи! С пас! Добре, Рафи! Пас от другата страна! Пас! Божо! Пащай! Значи, спираш и подаваш! Смяра! Значи, фила се там, когато я централ направи. Аз какво казах, бе? Какво казах? Да я водиш и на клиента, ти виши, какво казах? Ами, а що не подаваш? Искам само да се подават, друго не искам от вас. Искам само да я подавам в Томас. Искам толкова те са близо. Спирай! Подава на Божо! Е, бавам ти е свободен. Дигаш когато, вижда свободен си. Айде, първия път. Първия! Сам! Айде, Стилене. Дай, Рафи. Днеска си като ляв крак от маса, ме. Нещо казвам, не знам какво сте правили у вас. Отстъпвай, Ники, Ники, отстъпи. Добре, Рафи, дай газ! Пази! Добре, Рафи! Голямо, пази! Рафи! Прибирай, Алте! Серкан, централен направител, си спри там! Имаш Божо! Аре бе, Боре! Боре, аре бе, моят момче! Трябва да се бори за тази топка, бе! Серкан, излизай! Ще обърка ти! Рафи, спас, бе! Спас, Бихбаро! Завършвай! Абе, Рафи, абе, как? Абе, напред му дай, бе, стига си му дай, бе, назад, бе! Е, напред му дай, дай, гони! Добре! Искам всички пасове да си напред, а не назад! Мишо, от те варени кълки ще настиниш мисото. А, няма, да, нека да я няма. Дано да я няма, мама. Емо, искай топка, Тедо, влез към близнака. Кой е близнака? А, познаваме се. Серкан, отивай! Добре, Емо, стреляме! Засада е там. Ой, Силяне! Силяне! Давай на Любчо да играй! Силяне, отстъпи назад! Отточи, аз назад, бе! Иска му начи! Виж калата! Добре! Йо, ти какво правиш там, бе? Сам си, бе! Сам! Завършвай! Завършвай! Браво! Браво! Отстъпи, вратаря! А така, чудесно! Хубаво! Добре, Боре! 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 Не сила, само едно случи! Ето го, Емо, бе. Емо ни гледа в една посока, бе. Емо, отиде наляво, бе. Наляво, бе, момче. Наляво. Другото ляво. Дай се ръкачо! Другото ляво, Божо. Супер, няма нищо. Аре, Бошка, сам си. Добре. Ето го, Божо, Божо. Браво. Добре, Боро. Сердар! Емо, позия! Тига им се фърле, гледай топката. Те по един същ начин те намиляват. Гледай топката! Банов, отивай! Браво! Банов! Защо го ставаме да се обърне? Горе, дясно! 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 Дай, Рафи! Дедо, дай на дясно, Стилян! Дай, Рафи, топката! Топката, Рафи! Гледай от топката! Добре, Любчо, гаси, бе, тук! Ей, ще мога муриш днеска пак! А се дава флаг, отиве в дясно. Потъчи се да. Дай се, Канчо! Рафи! Абе, посигни смело, бе! Емо, спри се там, Емо, спри там! Отивай! Серкан, отивай! А, аз мисля, че му е дал. Давай към Боро, Боро, покажи се, към Боро, силна! Кава, тръгвай с нея! Тебе идвай! Кой прави, кой прави, бе? Сигурно сте, вземете ми лона на мата. Ставай, Рафи! Ставай,
Абе, Рафи! Абе, не може да се прибираме 3 минути след удара. Пас в център. Гъсто плот, бе. Добре, Божари, Божо. Потъча! Потъча! Ема пас. Пак, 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 пак. Едно, ти е подсигурайте. Ти е подсигурайте. Банов, не се спирай. Банов и Рафи, сменете си местата. Рафи, отивай! Божо, Божо, браво! Давай, бе, Борове! Браво, Бошка, прав! Добре, Бошка, добре! Добре, Бошка! Рафи, топкото ти ли отива ми? Ти го ставаш да изпира, да я поема, да мисли с нея! Една на нова за нас. Аз не бях. Ще ми кажа, че Марти и Кърс бил под хър. Давай, Серкан. Топлата централя. Стели, ари, стели. Мащина. Пробегал си към 24 метра. Откъде? Навътре. Лене, помагай ти. Добре, Ники. Серкан, че хубав пас. Сам. Добре. Браво, дай боре. Ти ще бъдеш ето. Боре, боре, искам да тук за топката. Емо, спри се там. Давай, Емо, Емо. Хайде на тясно, Тилян. Отивай. Тилян на тясно, можем ли? Аре, Стелни. Тичи, Стеляне. Топка, гледай. Топка, топка, топка. Добре, топка, гледай. Браво. Вишкалата в центъра. Стъпвай, Тедо, стъпвай, Тедо. Стъпвай, Тедо. Рафи! Братаре. Позия. Игра. Фау, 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 фау. Давай аут. Рафи. Добре. Кава, стига ми на вол пред центъра, не. Панов, на кой подаваш, бе? Не, не, Ангеле, не, не. Банов, абе, завърши се с удар, бе, виж къде си. Е, завършвай с удар. Кава, раздвижи се, стига минава при центъра. Рафи! Ето, Божо, Божо! Ето, Емо! Добре, Боре! Пак, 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 сам, сам! Браво, добре, не, добре! Боре! Ама на къде трябва да изчистим мозъка, че? Абе, стига нещо, че сме говорили! Дай му да играй! Стиляне, гърба ти, Стиляне! Стиляне! Тука паса трябва да пресчиш! Не са пози от топката, те да отстъпим и нямаш да оставим от това. Бъде, Емо! Тръгвай с нея! Боже, гърба! Банов, по-бързо взимай решение! Кава, напред, напред, Калояне! Дедо, отивай към близна, Калоянче! Рафи, отивай! Абе, Рафи! Абе, Рафи! Абе, разтичай се, бе! Стояне, ставай. Кава по-назад. Да, раздвижи се една-две минути. Рафи, по-назад. Фащай. Прибирай, Рафи, прибирай. Набегом. Точно така. Браво, али Боре, догоме мина. Братан. Браво, Боре. Добре. Емо, отстъпи малко назад, Емо. Стиляне, навътре, Стиляне. Навътре, бе, тая навътка, бе. Бошка, Калоян! Велики! Сам, Кедо, сам пойми се! Пойми я вам чест! Кава, излите си, Румен! Сима ли нямаш? Какво става? Ръсти, Лене! Пак, пак, пак! Топка, гледай! Емо! Добре, Боре, не, Боре! Сам! На Стилян! Подавай, бе, далече, бе! Емо, тъпи, Емо! Не! Стиляне, наляво отивай, наляво. Калине, извикай му ти я даде. Стиляне, точно така. Тедо гърба, Стиляне, гърба на Тедо. Браво. Пас! Добре. Стиляне.
Чисти бе. Подавай. Не навътре, навънка бе. Навънка подавай, навънка. Добре, Ангеле. А ще е? Ужас, ужас. Ужас. Не знам кой е вътре, кой е вънка. Сам. Сам си гай напред, напред. Боже, Ане, Божо, прибирай, Божо. Не, прибирай, браво, Ники. Сам ти я прибирай, че там, не бях по-гер. Всички. После третите ще... Бано! Ами ще му смени всички. Просто, просто всички. А, Ангеле, ти не видиш ли, че топки идват насам, бе? Серкан, отивай! Абе, Серкан! Абе, ай разбягай се, бе! Боре, добаме, бе! Машина! Боре, айде, боре! Уждане! Стеляна, стъпи, стеляна, стъпи, стеляна, стъпи! Устъпи, боже не! Ебо! Той е така, Ники, ей, Ники! Ело, гледай, ело! Топе, гледай! Топе, гледай, не присягай! Прия! Добре! Баштай! Сърдар! Оре, боре! Сърдар, скачаме! Добре! Леко! Стой, стой, стой! Стеляне! Гърба ти, стеляне! Стеляне! Виж калата! Виж калата! Стеляне! Гърба ти, лава, момче! Аре, бе, Божо! Стреляне, бе! Стеляне, той е вътре! Ай, Ники! Ай, Ники! Ай, Ники! Ито! Ай, Ники, Ники, не остави на място е! Тето е Ники, отвъртителна линия, държите! Отвъртителна, гледайте топки само! Бабе се става от дясно и се прави някакво право. Обратни? Гребе! Дрибове, уче, дрибове! Отивай, Банов! Банов, отивай, няма какво да го чакаш! Пас в центъра! Обръщай! Ники, къде си, Ники, стои в нея топка, бе! Баджоро, искаш свири край! Край! Почивка!